Колко близо може да си до своя идол? Често толкова. Понякога толкова. За малко толкова. И в много, много редки случаи толкова. Което си е направо безценно. По цял свят MasterCard подкрепя различни събития под мотото да бъдеш по-близо от всякога до своя идол безценно. В България на грандиозното Only Embrace шоу на Армин ван Бюрен, картодържателите на MasterCard можеха не само да се доближат до идолите си, но и направо да им влязат в кожата. А защо не и в тениската? За да разберат какво е да си като своя идол, картодържателите на MasterCard трябваше да сложат специалната Only Embrace тениска, да пускат музика прегърнати по двойки и така да си спечелят привилегията да посетят безплатен курс в училище за диджеи. Феновете прегърнаха идеята повече от добре. Всичко е страхотно, има безценни моменти и това е един от тях. Благодаря.